Отиваме във фермата за тютюн на Хектор Луис в Пинар дел Рио. Той е един от най-известните производители на пури в Куба. Посреща ни неговият майстор-пурист Освалдо. Както ви казах и по-рано, има 250 вида размери и форми и 27 различни бранда пури. Куиба е топ производител на качествени пури. Ние сме производители на тютюн и работим за тази марка. Има общо 5 тютюневи плантации в региона, които произвеждат най-добрият тютюн за топ пурите. Те са създадени през 1966 година, като до този момент имат около 23 различни размера. Една от пурите, които предлагаме, е единствената в Куба, която има допълнителен слой, извлечен от външната част на зеленината, която не расте всяка година. Именно тази част прави пурата по-ароматна. Тя има три размера – 52, 54 и 56. Много хора грешат, мислейки си, че по-тънките пури са по-леки, а по-дебелите по-силни. Точно обратното е – дебелите пури горят бавно. Отличават се с голям обем и поставят на непцето ви разнообразна смесица от аромати. По-тънките цигари горят бързо и концентрират вкусове на върха на езика ви, като оставят по-остра горчива нотка. И така, свиването на пурите става като комбинираме различни видове листа. Както може да видите, сега тук имаме най-наситеният вкус, свързан с силата на пурата. Тук имаме и средния вкус. Може да сравним цветовете, ако искате. Може да направим сравнение. Виждате ли, това е най-силният, средният и най-лекият. Най-лекият вкус се асоциира с запалимостта, средният с аромата, а най-наситеният е за силата на пурата. Както ще разберете, пурите представляват комбинация от всички вкусове. Рецепта, наложена от регулаторния орган на брандовете, като целта е да се уважи индивидуалната характеристика на всяка една пура. Използваме растително масло, което представлява смола от внесени кленови дървета от Канада. Добавя се в сладоледи и в някои други продукти, тъй като придава голяма плътност. Използваме и ето такава режеща машина, която придава на пурите правилния размер. После имаме нужда от подобни остриета, чиято роля е да отстраняват краищата на листата. И разбира се, накрая ни трябват ръце, които да свият пурите. И ето това е Роберто, много млад, но и доста добър в свиването на пури. Той ще ни покаже целият процес по свиване, от началото до края. Започвай! Това е елементът, който свързва обивката на пурите и пълнежа им. Първо в нея ще се увие пълнежът на пурите. Сгъва се лист по лист.
Върхът на най-горната част на листата има по-малко наситен вкус, а долната точно обратното. Това е така, тъй като долната част е по-близо до стъблото на растението, а то съдържа малко количество никотин. За да постигнем баланс, ще отрежем част от долната част и ще я сложим от горната, както и част от горната ще мине в долната. По този начин, пушейки пурата, ще усетите различни вкусови нюанси. И така, виждате, върхът на листата, а не долната им част, трябва да се припокрива с върха на обвивката. Трябва да свиваме много съизмеримо. Пръстите трябва да се движат едновременно. Защото, бъде ли един по-бърз от друг, рискуваме да разместим пълнежа. В случая той свива пура, която е много често разпространена – робусто, 50 грама. И така, пурата сега трябва да бъде пресована във форма. Пурите трябва да се пресоват. Пълнежът им трябва да стои тук между 10 и 15 минути от всяка страна. Тоест 15 минути пурата трябва да е в това положение, а после още 15 в обърнато. Целта е пурите да станат твърди, солидни и компактни. След това ще използваме обвивките. Запомнете, че те са създадени от тютюн, отглеждан в сянка. Именно този вид тютюн е по-еластичен и гъвкав, въпреки че обвивката допринася само с 3% за вкуса. Тя е крайният символ, който изгражда съвършеността на една пура. Погледнете!